Добро утро на всички. Радвам се да ви видя. Се радвам, че тази сутрин сте избрали това място на църква. Може да не сме чак толкова много хора, тъй като и почивни дни се събира доста. Може мисля, че последните недели, въпреки че бяха ледни месеци, като че дори имаше повече хора, но всъщност това няма значение, защото ние знаем, че Господ е с нас. И двама и трима да сме, Господ ще е с нас. И вярвам, че ще имаме много благословено време тази сутрин, ще се насърчаваме взаимно с Божието Слово и с песните, които ще пеем, които ще прославим нашия Господ и с Словото, което ще чуем от пастора. И ако има някой, който пък за първ път е между нас, надявам се, че ще се чувства добре дошъл и ще се насърчаваме заедно. Сега ще помоля, нека да се изправим и ще прочита част от Псалом 145. Ще те превъзнасям, Боже мой и царя мой, и ще благославя Твоето име от века и до века. Всеки ден ще те благославя и ще хваля Твоето име от века и до века. Велик е Господ и твърде достохвален, и величието му е неизследимо. Едно поколение ще хвали делата ти на друго и ще разказва могъщите ти дела. Аз ще размишлявам за славното величие на Твоето достоинство и за Твоите чудесни деяния. Човеците ще говорят за мощта на Твоите страхотни дела и аз ще разгласявам Твоето величие. Ще споменават Твоята голяма благост и ще възпяват Твоята правда. Милосърден и жалостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Благ е Господ към всички и благите му милости са върху всичките му творения. Всичките Твои творения ще те хвалят, Господи, и Твоите светии ще те благославят. Амин. Боже, благодаря Ти за това, че имаме, Господи, тази възможност отново да сме заедно в този неделен ден, Господи, в Твоя храм. Господи, да Ти се поклониме. Господи, аз знам, че има места, където хората не могат свободно да се събират в Твоето присъствие. Благодаря Ти, че на нас, Господи, ни даваш тази възможност. Моля Те, използвай ни, Господи, и извън този храм да светим, Господи, и хората да виждат Тебе в нас. Моля Те да благословиш всеки един на това място, да ни очистиш, Господи, да ни освободиш от всеки товар, от всяка болка, от всяка скръб, от всяко нещо, което ни притеснява, Господи, и ни обнадява, за да можем, Господи, с дух истина да се поклоним на Тебе тази сутрин. Господи, и Те моля, най-вече с Твоя Святи Дух, изпълвай ни с Него, Господи, и Ти ни води чрез Него. Амин. Амин. Сега ще прославим Господа с няколко песни. Нека да го хвалим. Yeah.
трудности, не само пътилни проблеми, Господи, всеки един миг да помним и да знаем, Господи, че всичко имаме от Тебе, Исус. Аз те моля ти да бъдеш издигнат на това място и ти, и само ти да бъдеш център на нашето поклонение, Господи. Тебе те прославяме, Исус. Да няма сред тебе чужди богове и да не се поклониш на чужд бог.
Аз съм Господ, Твоя Бог, който те изведе от египетската земя. Отвори широко устата си и ще ги напълня. Но народът ми не послуша гласа ми, Израел не ме искаше. Затова ги оставих на богатството на сърцето си, за да ходят по своите си намерения. Дано ме беше слушал моят народ, да беше ходил Израел по моите пътища. Скоро бих покорил неприятелите им срещу противниците им и бих обърнал ръката си. Даже ненавистниците на Господа щяха да се преструват за покорни на Него, а тяхното благоденствие щеше да трае завинаги. И Той щеше да ги храни с най-добрата пшеница и с медна скала щяха да разсия. Амин. И сега ще дам още една песен и отново ще говорим. Нека да се справим. Защото той е приел от Бога Отца почест
и слава, когато от великолепната слава дойде на Неговата власт, този е моят възлюбен син, когато е моето благоволение. И самите ние чухме този глас да идва от небето, когато бяхме с него на Светата планина. И така, пророческото слово става още по-достоверно за нас и вие добре правите, че внимавате в него, като в светило, което свети в тъмно място, докато се зазори и зорницата изгрее в сърцата ви. И това да знаете преди всичко, че никое пророчество в писанието не е собствено обяснение на пророка, на Божията воля, защото никога не е идвало пророчество по човешка воля, а святите човеци са говорили от Бога, движени от Святият Дух. Амин. Ето се. Святи Господи, и ние сме убедени, че този същи Святи Дух, който ни е подарил Твоето Слово, чрез пророците, чрез апостолите, чрез самия Господ Исус, Той ни вика да бъдем заедно на това място. Той ни събира и ние искаме да Ти благодарим за тази привилегия. Искаме да отдадем хвала и почет и с песен, и най-вече със сърцето си. Молим Те, Господи, помогни ни за това, защото знаеш, че сме обременени от много грижи, от страхове, от несигурност, от мисли, които отвличат вниманието ни от Тебе. Дай ни тази благодат да се насладим на Твоето превъзходно присъствие в църквата си и в нас. Защото повярваме в това слово. Защото Господ Исус Христос е нашия Спасител, когато имаме увереност, че чрез Неговата кръв имаме прощение и очистване на греховете си и достъп до Твоя благодатен престол. Молим Те за това, да благословиш църквата ни, да ни помагаш, когато имаме различие в мисленето си, но да се уважаваме заради Тебе, защото стоим пред Тебе всички и Ти си изкупил всеки един от нас. Молим Те, помогни ни да се обичаме, така както Ти ни възлюби. Молим Те за децата, за младите, за всички, които са в тази църква, от най-малкият до най-големия. И за тези, които отсъстват, тези, които са болни, които са в немощ, молим Те да ги укрепиш, да ги зарадваш с присъствието си, да ги изцелиш. Тези, които са още на почивка, молим Те да ги пазиш и да благословиш почивка. Молим Те, Господи, за нашия народ, който се готви за важни избори. Молим Те да направиш така, че този народ да има достоен водач, който има страх от Те. Който има мъдрост, която е пак от Тебе. Молим Те за мир по света. Молим Те за мир в Израел. Молим Те за мир в съседните на Израел земи. И за всички, които скитат, прокудени от война, от бедствие или от лъжливи надежди. Изкоренени от своите места. Нека намерят корен в Тебе и сила и да открият Твоето спасение.
Молим те с думите, които ни научите, казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки. Амин. Само това, което може да се измери и регистрира
със средствата на човешкото познание и научно стандартизиран опит. Тези дни се заговори, че някои световни обсерватории, в някои световни обсерватории е бил засечен странен сигнал, който може би произлиза от друга цивилизация, обитаваща звезда на огромен брой светлинни години от нас. Това може би е първият опит за контакт между чужда цивилизация и наша. Християните могат само да се усмихнат на такъв научен и медиен ентусиазъм. Но, между прочим, ако се снабдите с вестник Зорница от месец август, там ще прочетете една много интересна статия на доктор Тодор Велчев за така наречените черни дупки. Това са пък обекти, от които ние не можем да получим ама никакъв сигнал, никаква информация. А християните са научили от Библията, че животът в невидимия свят, както и във видимият, се контролира и управлява от една цивилизация и едно царство, които не са приказка и не са власти. Царството на Господ Исус и силата на пришествието му не са басня. Ние християните знаем, че най-близката точка на контакт между два различни свята, между небесна и земна цивилизация, е осъществен вече чрез въплъщението на Божия Син Исус Христос в определен исторически момент на земята, приблизително преди около 2000 години. И главната причина на Неговото въплъщение е, че отношенията между тези два свята, по-специално между Бога и човека, са определени не от технологични съвършенства, а на морално основа. Поради човешко своеволие и гордост, тези отношения са едностранно прекъснати и лежат в мъртва точка. Духовна свест. Разбира се, че съобщението за този контакт, ако искате така го наречем, дължим отново на този странен и чуден сборник от писания, който се нарича Библия. Евангелие. Но една част от Библията, от по-старите нейни книги, предвещават осъществяването на въпросния контакт с идването на Месия. Че такава среща предстои. А друга част свидетелства, че контактът вече е осъществен. Евангелието ни съобщава, че очакваният Месия, Исус Христос, вече е душа. И той е изпълнил на тежка задача от изключителна важност за хората. Дошъл е не за да научи хората на някакви нови технологии, за всеобщо разочарование на тези, които мислят само за машини и компютри, неговата мисия не е била такава. Макар че като Бог Слово, информатиката и всякакъв вид информационен порядък и енергиен порядък произлизат от Неговата същност. Той е Бог Слово. Той не е установил веднага някаква нова политическа система. За всеобщо разочарование, особено за мнозинството на евреите, между които се е родил, той не е впрегнал някаква сила, някаква армия, която да унищожи имперското господство на Рим. И не е премахнал дори възможността и в бъдеще да се създават империи и тоталитарни режими. Исус Христос съсипва само устоите на една империя. Империята и претенциите на Сатана за власт над всички хора на земята.
светът си още лежи в лукавие, но в него има едно непрекъснато нарастващо множество от избрани и изкупени поданици на небесното царство, на небесната цивилизация, ако щете. Ние вярващите сме част от тях, като поданици на царството на Господ Исус. И това става, защото е в сила действието на един указ на Бога. Всеки, който призове с вяра Господнето име да се спаси, всеки, който призове Господнето име да се спаси от властта на лукавието. Този указ е в сила поради изпълнена правда, поради изпълненото правосъдие и смъртната присъда на греха на света. Исус съсипа империята на Сатана, защото като Божий Син е дошъл в образ на слуга и като жертвен агнец е поел върху себе си тази присъда по Божият промисъл, който ние не можем да си го представим и разберем до края и достатъчно дълбочина, но можем да го приемем със вяра. Той не е поел тази присъда символично, а по крайно болезнен и реален начин. Той е Божият агнец, който взема греха на света. Всеки, който тогава насам се опитва да омалважи, да пренепрегне, да обяви за пасня този акт на Божествената правда, ще се сблъска рано или късно с Божията крайна нетърпимост към изкривяването на истина, към подмяната на истина, към лъжата. Свидетелството за най-осезателната намеса на Бога в човешката история и то по такъв ужасяващ, бих казал, страшен начин, може да изглежда на някой като вас. Това свидетелство може да ти се вижда жестоко, може да ти се вижда нелогично, може да ти се вижда като измислена религиозна драма, неподходяща за цивилизованите хора от 20-21 век. Но не бързай да се опираш само на собствените си интелектуални способности, защото ти си ограничен човек във времето и пространството. Защото със сигурност има истини, които надхвърлят нашите възможности, както да ги произведем в себе си, така и да ги разберем. И по-скоро се опитай да се слушаш в един глас, който те предизвиква. Покай се, защото небесното царство наближи. Отново ще кажем, Библията предвижда втори съдбоносен контакт на небесна и земна цивилизация в най-осезателна и видима форма. Не просто контакт, а събитие с трайни последствия на коренна промяна на нашата земна цивилизация. Ново небе и нова земя, в която живее правда. Окончателното установяване на вечното царство на нашия Господ и Спасител Исус Христос наближава. И е много скоро да си мислим, че това е някаква опасност. По-добре да знаем, че басните за прогрес и просперитет, изградени с наивни проекти, без упование в Божия промисъл, измислени с измами, демагогия,
насилие, културни прояви, изкуство, което Бог отсъства, ще ни водят към все по-безнадежни морални и житейски тресавища. По-добре е да пожелаем да напредваме в познанието на този, който ни е призовал чрез своята слава и сила, за да ни се даде голям достъп във вечното царство на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Тези мъже като апостол Петър едва ли ще се рискували живота си, за да разказва басни. И той пише, защото когато ви обявихме силата и пришествието на нашия Господ Исус, ние не следвахме хитро измислени басни, а бяхме очевидци на неговото величие. За какво величие говори апостол Петър? Кое събитие го е впечатлило? Къде и кога е бил свидетел на величието на Господ Исус Христос? Та, словото ни каза, той слезе като слуга на земя. Свидетелството от планината на преображението не е басня. Ние знаем, че има едно такова свидетелство за преображението на Господ Исус на една планина в един ден, когато той взима трима от учениците си. И тогава Петър си спомня, защото той приема Бог Отец почест и слава, когато от великолепната слава дойде до него такъв глас. Този е моят възлюбен син, когото е моето благоволение. И ние чухме този глас да идва от небето, когато бяхме с него на Светата планина. Очевидно, че апостол Петър си спомня на това място изкачването и преживяването му с Исус и другите двама ученици на планината на преображението, което е записано в Евангелието на Матей, 17 глава, 2 до 5 стих, и в Евангелието на Марк. Може да попитаме, не беше ли по-подходящо Петър да спомене преживяванията си в деня на Възкресение? Или на брега на Тевериадското езеро? Или деня на Възнесението на Елеонският хълм? Да си припомним, че при срещите си с възкръсналия Христос, Петър не се чувстваше твърде комфортно. Когато си спомня за тях, той си спомняше и срама, който го обхващаше поради отличението си от Господа. И дори в деня на Възкресение не ни се съобщава за някакво видимо, величествено преобразяване на възкръсналия. Той просто, както е с тях, се отделя от земята и облаците го приема. Но по друг начин Петър е видял Господ Исус на планината на преображението. На планината на преображението Петър, Иоанн и Яков попадат, ако може да се изразим, в окото на Божията слава. Изпадат в съзерцание на това, което реално представлява Господ Исус като възлюбеният и народният Божий Син. Виждат в пълнота величието на Неговата Божественост и чуват Божието обещание, че само чрез Него, ако го слушат, има достъп до вечното царство. Пак ще ви препоръчам вестник Зорница, защото и по тази тема има интересна статия на пастир Даниил Топалски, още на първата страница в августовския брой на вестник Зорница. Той пише, чудото на преображение не се състои в това, което
тримата апостоли се видяли в способността им да съзерцават Христос такъв, какъвто е. И ние, скъпи братя и сестри, единствено чрез Него приемаме духовно преобразяване, осъществяване на нашата самоличност. Още сега, като начало, чрез новорождението, което е плод на Светия Дух, но това е зала да станем пълноправни сънаследници на Христовата слава, както ни обещава Словото. И това обещание няма перези, няма характера на басня, на приказка. Можем да го приемем, без да се съмняваме. Усета за неговата истинност е толкова силен, че само то ни извисява и придава необикновена устойчивост на ума ни и на духа ни. Но апостол Петър знае, че преживяването на преображение може да изглежда наистина като басня, ако няма опора в свещеното писание. Такава опора и светлина е авторитетът на библейските пророци, които говорят, че нещо такова ще се случи. Пророчествата в писанията са светлина на Святия Дух, а не басня. И пророческото слово стана още по-достоверно за нас и вие добре правите, че внимавате в него, като в светило, което свети в тъмно място, докато се зазори изрубницата изгрее в сърцата ви. Защото никога не е идвало пророчество по човешка воля, а святите човеци са говорили от Бога, движени от Святия Дух. Апостол Петър знае много добре, че свидетелството на една истина, усвоена при свръхестествени обстоятелства, може лесно да се превърне в митология или да предизвика нездрав, мистичен копнеж за неговото, за нейното преповтаряне и на ново и на ново преживяване. Освен това казаното апостол Петър на това място означава, че личният му опит му е помогнал да разбира писанието. По-добре. Не трябва да забравяме, че писанието също може да ни помогне да разбираме много по-добре личните си духовни опитности с Бога. За да не се увлечем от лъжливи учения или да вземем погрешни решения. И това дава повод на апостола да направи кратка защита на авторитета на Библията. Дава и на нас аргументи за възприемане на библейските текстове не просто като човешка литература с религиозно съдържание, а като откровение на Бога, Божие Слово, вдъхновено от Святия Божий Дух, непогрешимо за стойност на норма за нас, нормативен документ за нас. Има обаче да познаваме и някои принципи, според които да тълкуваме правилно това слово. Защото иначе можем, ако взимаме само отделни стихове тук и там и не ги сравняваме, целостта на Божието слово на Библията може също да бъдем заблудени. Един основен принцип е, че Библията обяснява сама себе си, ако я познаваме цяло. Пророческите писания и другите библейски текстове са светлина на Святия Дух. Светлина, която ни води прогресивно до познание на Бога в пълнота. Та зорницата да изгрее сърцата, както казва апостол. Библейските текстове, особено в пророчествата, в поетичните книги и в книгите на мъдрост, има притчи, има образни поучения, има басни. Те винаги могат да бъдат разпознати като пример, като илюстрация на основна, водеща,
жизнеутверждаваща и непоклатима истина. Благодата, която Божието Слово съдържа и излъчва, е несравнима. Несравнима с която да е гениална, басня, приказка или мит. Петър не се колебае да подчертая авторитета и специалните пълномощия, които са дадени и на него, и на другите апостоли в излагането на Христово учение. След пророците той споменава, че и той има някакъв авторитет в църквата. Припомнянето и прилагането на учението на апостолите не утвърждава в истина. Винаги ще бъда готов да ви напомним за тези работи, ако да ги знаете и да сте утвърдени в истината, която сега имате пред вас. Ще се постарая и след смъртта ми да можете винаги да си припомняте тези работи. Не знам какво духу е могъл да оставя на своите приятели като средство за напомняне за себе си и на Христовото учение. Тогава нямало фотоапарати. Не срещаме някъде текст, който да споменава, че някой иконописец му е направил портрет на апостол Петър. Остава да предполагаме, че той има предвид единствено тези писма, тези послания, които пращат от църквите в Балазия, а чрез тях на цялата Вселенска църква. Книгата Деяния на апостолите, първият критерий за здрава и нарастваща църква е постоянство по учението на апостолите. И тук разказва похвала на своите приятели, получатели на послание, че знаят много добре основните истини за Бога и принципите на благочестие. Но същевременно ги предупреждава, че няма да спре да им ги напомня, докато може. Защото споменава, че Господ го е предупредил, че него е край на лежа. Е, това е една доста така тъжна сянка в целия този текст. Петър е известен, че него е живот и към края си. Интересно е, че между апостолите само той и апостол Павел споменава като бенефициенти в кавички на такова подобно предупреждение. За Петър, а за Петър това е второ предупреждение. Едното е край Тивериадското езеро и сега. И той подразбира, че този край ще бъде мъченически. Нямам представа защо е било необходимо това. Може би това е държало по-добре Петър в положение на смирение, като си ми прави пък огромният му авторитет и водещата му роля, която сам Господ му е предоставил. Нека се спомня, че Господ знаеше какъв ще бъде неговия край. За нас тази, ако мога да нарича, скоба също има значение. Ние не знаем със сигурност дали Петър е бил ляснат с главата надолу, както има такова църковно предание. Но този личен елемент в посланието ни напомня за трудния и мъченически път на най-приближените на Господа ученици в разпространяване на добровестието. Те не са били привилегировани, не са на тях не им е било спестено страданието. Този път със сигурност не е бил легенда и басня. Никой, който страда, няма вкус да разказва легенди и басни. Силата на свидетелството на Петър и на другите апостоли в църквата е толкова чисти и безкористна. Изпълнен с благодат. Припомнението и прилагането на учението на апостолите ни утвърждава в истината, в вярата, честието. То ни помага да устояваме
нашите условия, на всичко, което се противи на Бога, на страданията, трудностите, които срещаме, но също така очакваме идващото царство на Господ Исус. И в това очакване ние имаме конкретни задачи. Нашето устояване. Устояване с блъсъка, с изкривения морал, с изкривяването на закона, с пошлата култура, с толерантността към лъжливото говорене и мислене. Е, всичко това ние трябва да се отличим като неодобряващи тези явления. Може да говорим, може и да го покажем дори само с поведение. Нашето свидетелство за лична среща с Бога и за това как сме били преобразени от тази среща, но това вероятно също и личи без да говорим. Нашето участие в благовестието, като известяваме на света и като напомняме в църквата царството на Господ Исус и силата на пришествието, че то не е шега и не е басня, а реалност, която по Божия милост вече пребъдваме с Христовата благодат, вече пребъдваме и очакваме поради светлината на Святия Дух. Амин! Господи, благодарим Ти за Словото, което днес ни насърчава и ни укрепва и ни напомня за Твоите истини и ни помага да се укрепим във вярата и да можем да разпознаваме всичко, което се противи на Твоята воля. Молим Те, дай ни тази благодат заради името Си. Amen. С програмата за месец септември в нашата църква е готов, ще бъде на ваше разположение. Надявам се, че ще има наистина някой, който ще може да ни раздаде. Обръщам ви внимание, че нашите редовни богослужения са както винаги неделя, две
имаме богослужение, служим от 10 часа, вече от 6 часа. Общият съвет реши, като консултирахме различни мнения, че е добре все още молитвените събрания и този месец да бъдат от 7 часа вечерта. Ще видите в тази програма и някои такива по-особени събития. Например, на 15 септември в книжарницата кафе до църквата ще се състои празник на игрите за деца от 4 до 12 години, но разбира се, ще бъде желателно някои родители да ги придружават. Ако искате повече информация, се обърнете към някои от неделните учители. На 18 септември нашето вечерно богослужение всъщност ще бъде като дискусия, по-скоро представяне на една книга на Неофит Цаков, Силата на слабия. Това не е роман. Неофит Цаков е един християнски автор и можем да го наречем български мъченик за вярата. Иначе ще видите и други съобщения в този бюлетин. Видеозаписи на тази служба може да също така да проследите на сайта, който е изписан пак в тези бюлетини. На 12 септември, понеделник, ще има заседание на настоятелството и духовния съвет и среща с кандидатите за втори мест. А сега нека изпеем една песен и нека тя да бъде прав и сит и прав и смел. 566. Желание за тези песни. Смерть за наказа, что
помогне да се верем за Твоето дело, нека те се промножат като благодатно средство за погласяване на Твоята истина, на Твоята любов в Църквата и в света. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и силата на Святия Дух да бъде и приведе всички нас, домовете, църквата ни, децата ни и Христовата църква по целия свят. Амин. Amen. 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 Amen.